В Стара Загора Берое победи Локомотив Мездра с 4-0 в мач от осмина финалната фаза от турнира за Купата на България. В 9-та минута крилото на Берое Тодор Христов можеше да открие резултата, но вратарят на Мездра Левашки спаси. 5 минути по-късно Здравко Илиев центрира, топката попадна в Давид Каядо, който стреля слабо в аут. По-добрата игра на домакините се увенча с гол 29-та минута, когато Каядо се възползва от извеждащ пас на Елио Мартинс. Беройци покачиха на 2-0 в 38-та минута с далечен удар на Мартинс от около 22 метра. През втората част при една от редките си атаки гостите стигнаха до Дуспа в 64-та минута. За топката застана Иван Мишев, но ударът му бе спасен. 3 минути по-късно влезлия през второто полувреме Иван Горанов центрира и Стефан Велев с глава направи резултата 3-0. Последната минута на мача крайното 4-0 оформи нападателят Георги Андонов.